Здравейте, приятели! Правя едно кратко видео за хората, които имат проблеми с бъбреците и по-скоро камъни в бъбреците или песечинки. Рецептата я нарекох тайната рецепта, защото в интернет пространството не съм я откривала, а тази рецепта ми е предавана от една баба, от Кричим баба Туня. Благодарение на нея успях да разбия всички камъчета в бъбреците си, да ги изчистя. А преди това имах много сериозни бъбречни кризи. Имах и много песечинки, но благодарение на рецептата на баба Туня до ден днешен аз нямам проблем. Правя си редовно изследвания и абсолютно нямам никакви проблеми. Какво ни е нужно за рецептата? Нужни са ни точно тези мъхчета, които виждате. Те са на шипките. На една шипка има по едно или две такива мъхчета, мъхести топки. Трябват ни 10 такива и се варят в 3 литра вода около половин час, след което течността се приема 3 дни по 1 литър. В нея не се добавя захар или други подсладители. Пие се абсолютно чиста. След което вие сами ще се убедите, когато отидете на преглед, че всичко е чисто. Вярвам в рецептата, ползвам я, вече няколко години пия профилактично. Когато дойде есента, правя си тази рецепта. Не пия 3 литра, пия по 1 литър вече, защото нямам песечинки, но профилактично правя рецептата. В момента се намирам в една прекрасна градина от шипки, може да видите. И дойдох специално да набера не само за себе си, но и за няколко човека, които ми поръчаха. Те живеят в чужбина и нямат достъп до нашата прекрасна шипкова природа. Така че действайте, приятели, бъдете здрави. Всичко, което виждате, е част от нашата прекрасна природа и тя е безплатна. Може да бъдем здрави, абсолютно здрави. Имаме знанието и нека го използваме, защото знанието е сила, знанието е живот. Благодаря ви, че сте с мен, че ме следвате, че се доверявате на моите знания, на рецептите и виждате ефекта от всичко това, което правя, защото не го правя само за себе си, а и за моя бъдещ род.